слава да благодарим Исуси и благодарим Ти, че ни събираш тази вечер в този малък храм, да ти изпомним и Твоето Слово, Твоето предупреждение. Господи, вярваме, че ти потребна, за да ни насърчаваш, за да ни изобличаваш, да ни поправаш, за да ни предупреждаваш за опасностите, които дружат човеките в целия свят. Ти да ни благославяш за здраве и изцеление и сили да можем и да напред да се държим лично на Тебе. Благодарим Ти за откровенията, за видението, за съдищата, за всичко, което ни говориш, да бъдем близко до Тебе, да го опазим душите Ти и да бъдем при цялата вечност заедно с Тебе и с Твоите свети, с Твоите апостоли, с Твоите ангели. Слава да бъдем и Ти, благодарим Ти, че ни призвал към себе Ти, Господи. Колко е страшно, когато хората нямат никаква вяра и се противат и цял живот се борят срещу истината и че отиват в тъмнина. Молим Ти за тия наши родини, родините на наши брати и сестри, които не те познават, които се противат на Евангелието. Молим Ти да ги привлечеш към Тебе и да им се откриеш, Господи, да те познаят, да те видят, да те срещнат, както Ти срещнал Павел пред Дамаск, така срещни и тези наши брати и сестри, които са далеч. И аз те моля за Петър, за Милушка, която се противи, ето втори път и пътува, да отиде в Рим, там в света, да отиде, Господи, помогни и привлечи към себе си. Също те молим и за всички наши други роднини, които стоят далеч от те. Привлечи към себе си. Молим Ти за Исус, да не го грабне света Христа, Господи, и аз да му кръсти. Привлечи го към себе си да разбере, че всичко това е суета на суетите. Целият свят на жива плукавия. Господи, благодарим Ти и дай ни благодат сега за това, което ще говорим, за това, че дявола прави какви ли не усилия, за да погуби една душа, а Ти си дал живота си, кръвта си Ти пролял за тая душа, която Той иска да я погуби с лъжи и измами. Моля Те за родините на брат Иван Чурика, моля Те за родините на Димчо, Господи, благослови баща му, привлечи го към себе си. Молим Те за родините ни и за далечни и близки. Слава да бъде името Ти. Сега се оставяме Твоите прогодни деца и молим за Твоята благодат. Благодарим Ти и славим Те. Величаваме Ти, свята Тройте, един Бог в три лица. Амин. Днес има да поговорим за лъже пророци, лъже учители. Пълно е по целия свят с лъжливи учители, с лъжливи пророци. Пълно и в България, за съжаление. И народът тича при Ванга, тича при гроба на Ванга, при Дънов. При антихристи, лъже христи, ето това, което и в Македония са ги заквасили да се рестана на истории, ама няма кой да ги чете тия неща. Така, песен 365. При Тебе, Боже мой, по-близ да съм, само при Теб покой намерил съм, затой Те моля аз с непрестанен глад. При Тебе, Боже мой, по-близо да съм. Няма начин, ако не сме близо до Бога, да се опазим от тия напасти, от тия ереси, от тия лъжливи учители. Пълно е. При Тебе, Боже мой, по-близо да съм. Само при Те покой намерил съм.
Тебе ще видя, но преди това си спомням от тази песен, се подсети, това е било преди 65 години. Бех в Швеция. Там в Швеция сънувах сън. Направи впечатление първо, когато отидахме в хотела, че на всеко нощно шкафче има Библия. На всеко нощно шкафче в... И питам директора, шефе, каква е тази книга? Абе, мани ги тия шведите, вика, са заблудени, вярват, вика, в Бога, на всяка такава нощно шкафче са скочили Библия. Обаче, след няколко дни минаваме по края една църква. Църквата препълнена догоре и около църквата пълно с народ. И викаме, шефе, какво става? Тия шведи са много загубени. Църквата пълна с народ. Обаче имаше с нас един бай Георги Дърводелеца. Вика, шефе, искам да ти кажа нещо. Аз съм прост човек, Дърводелец, ти си учен, ти завършил две висше образование, професор си. Обаче има една закономерност. Където църквите са пълни, там затворите са празни. Ти откъде знаеш? Еми, знам. Говорих, вика, тук са сели такива сърби и те казаха, че затворите им са празни. Това е 1962 или там някъде, и трета година. И аз като тръгнах за Швеция, при мен работеше там Васил Косто, как му викаха, той е футболист от Левски, Фанфана. И той вика, бехме в Швеция и там казаха, в затвора няма хора. Питай, като идеш, дали е верно. И отиваме, ние питаме там и сърби и те казват, вярно е. Ние вика, тук работим от 2-3 години да си купим коли, нали, дошли сме да си изкараме пари, да си купим коли и се върнем в Сърби. Обаче, нали знаеш, че сме малко племе, решихме, че може да откраднем нещо и веднага ни хванаха, вика, те си имат камери и виждат кой е краднал. Веднага ни хванаха, вика, и ни вкараха в затвора. Един месец ни държаха и ни четоха от Библията, че не трябва да се краде, че човек трябва да спазва 10-те Божи заповеди. Четаха ни един месец. И поседахме ние. Един месец, поставаха ни от затвора. Ние поживяхме няколко месеца и парешихме да открадем нещо. И не защото, а решихме, а там вика в затвора, обслужването е ночи си на хотел. Пели чершафи, сутрин има закуска, има обед, има вечер, има разходки, лекар, преглеждат, всичко се носи на почивка. И си казахме, аре да отидем в затвора да си отпочинем малко. Какво да направим? Има там, имаше такива тогава, дали, сутрин закуските са наредени, нали, не ти ги подава човека, ти си пускаш парите, натискаш един бутон, каквато закуска искаш, а ти излиза отпред и се пуска. Дай да обереме касата на тия. Обрахме касата и ни вкараха пак в затвора. Отвориха книгата на затвора и четат Слободан, Иван, Петкан. О, ма вие сте идвали тук. Да. А, и не сте се оправили. А, не сме. Свободни сте. И как свободни? Свободни сте, вика. Нема проблем. Отивайте си. И ние, ура, отиваме си, пак ще откраднем. Обаче отиваме да взимаме заплатите. Шефа вика, о, момчета, за вас тоя месец сте само на... вие сте вземали аванс и нема заплата. Е, как нема заплата? Заплатата е да платите на хора, он е човек, десетократно, дето сте му разбили
И като е такъв, като крадеш нещо за 1000 лева, трябва да го платиш 5 крати. И те викат сърбите, море вика, аз съм дошъл кола да купим, они ви карат да радим без пара, викат. Запомнил съм само думите. И викам, ще крадеш ти пара, само да се измъкнал тук и ще бегам. Разбирате ли? Но тогава там сънувах сън. Нали, аз ходех от църква на църква, от дете съм си вярваш в православната църква, оселутах насам натам и сънувам, че ходя из една гора и върва по една пътека и стигам до един километражен камък, нали, такъв по, тогава имаше по шосетата, сега не има такива. И стигам до камъка. И сега казвам, чувал съм, че хората с десния крак правят по-големи, не е така, да, с десния крак по-големи крачки и затова като ходят много без ориентар, се въртат и пак дойдат на същото место. Сега почвам с левия крак по-големи крачки. Почнах с по-големи крачки и ходих и пак прикавах. Викам, зяпа с левия обратен крак съм направил. И там се отставях така и казах, нема ли кой да ми покаже пътя? Извиках в гората, изведнъж гората се осветя. И един грамаден ангел застана до мене, целият свети, и аз го погледнах и си казах, ама не разбирах, че е ангел. Викам, какъв голем човек, никой няма да ми повярва, че съм видал такъв голем. Чакай да се премера дори. Отидах и се премерих съм до коляното му. Значи прави го сметка, аз съм до коляното. И той ми каза, така ми, една пътека виждам през планината и той само каза така, тръгвай по пътеката. И като тръгнахме по пътеката, излезнахме на една поляна и от тая поляна е една голяма врата. На тая врата пише с огромни букви. Гробница на велики хора. Гробница на велики хора. Вратата се отвори и ние минахме през тази гробница и аз чета гробовете. Маркс, Енгелс, Ленин, Сталин. Минахме и през нея и отидахме до една река. И когато разказвах съня, някои братя там, пастири ми казах, абе, не ги казвай, кажи гробници на велики хора, ама не ги цитирате, Елени Сталин, и вика, тук ще направиш бега на църквата сега. Това, нали, беше по време на комунизма. Една река, и той ми каза, тръгвай по реката. Сега аз тръгвам по реката и едно дете от другата страна на реката вървеше от другата страна, като падна в реката. И той ми каза, спаси това дете. Викам, аз не мога, а реката буйна. И тя понесе детето. И викам, той ми вика, влизай и спаси това дете. Викам, аз се отдава, аз не мога да плувам. А ти си толкова голем, само така да кажеш с ръката и ще го извадиш. И той точно така каза. Изтърси го от водата и седи и го сложи на брега. И това беше съня. Там, далечната страна, Господ ми показа. Какво трябва да правя? Трябва да се моля за тия, дето падат в реката. Та се моля и той е само от те, така каза, хоп, и го израда, аз не мога, я не мога да спасяваме, Боже. И така, и макар и в далечна страна, аз си спомних, че и там Господ говори и тия, които са били в чужбина, и съм сигурен, че и Панталей, който беше толкова време във Франция, Бог му е говорил и е имал възможност да се срещне. Но тези думи запомних от бай Георги Дърводелец. Страна, запомнете, в която църквите са пълни, болниците са празни. А страна, в която църквите са празни, болниците са пълни. Между другото, България е една на първо место в Европа по брой на болници и болнични легла. На първо место сме. По-болнични легла. А дано даде Господ да станем на първо место по църкви и манастири,
Но за съжаление не е така. Сега пътувах с Жоро на Теменушка. Той нещо е бил некъде монастир, няма монастир. И е видял нещо, некво... А, вчера ли беше Света Петка? Да. Е гледал по телевизията предаване за Вапяш, дали? Тя е там с мощите. Огромен площад от пълно с народ. Пълно с народ. И ние с сестра ми ходихме на екскурзия из Румъния. Манастирите са пълни с монаси и монахини. Даже не имат места, не могат да ги приемат. В България бехме с Димчо към Горна Оряховица, къде беше. Огромен монастир с някакво аязмо там, светена вода, свята вода. Един монах и един послушник. Един монах и един послушник. Огромен монах. И те каза монаха, вика, никой не иска да става монах. И така, защо? Еми, защото сме обезверени. Дай Боже да си събудим. Песен 366, теб ще видя. Дай Боже да го видиме както е. Тебе ще видя Спасито. Ще я прочетеме. Аз се знам така, брат Петре. Тебе ще видя Спасителю мой. Така ли? На небеса. На небеса. Там към любика ще се там небеса, от изкушения тук съм пленен и зарад грехове обременен. О, как тогаш ще съм освободен, там небеса, там небеса. Все, що отреждаш за мен е добро, сърце му гледа
както си е лежал в спалнята и изведнъж извикал: „Я, Исус!“ И е издъхнал. Видял е Исус преди да си отмине. Ако искате още една песен. 370. Няма надеждата моя основа друг, освен Христа, и друг мой и старание, е основание мое. Върху твърд камък аз стоя, върху спасти. Ние сме от Бога,
Който знае Бога, слуша ни. Който не е от Бога, не ни слуша. От това и познаваме духа на истината от духа на заблудата. Възлюбени, нека любим един другиго, защото любовта е от Бога. И всякой, който люби, е роден от Бога и познава Бога. Който не люби, той не е познал Бога, защото Бог е любов. Божията любов към нас в това се яви, дето Бог проводи в света своя единроден син, за да бъдем живи чрез него. В това се състои любовта, че ние възлюбихме Бога, а Той ни възлюби и проводи сина си да стане умилостивение за нашите грехове. Възлюбени, ако Той ни възлюби Бог, и ние сме длъжни да любиме един други го. Амин. Тук половината. И за това ви казвам, че повече имаше един стих, един стих проповядваше. И така, ние имаме едно откровение ни изпратил брат Деян да разбереме, че се намираме в много критично положение в християните. Аз съм извадил някои други тук стихове, ще ги прочетеме, ще ги разгледаме. Но да се замислим дали не пътуваме ние по тая летва ли беше? Летва, да. А Димчо ще ви го прочете. Вчера вечерта чувам ясен глас. Идва часът на мрака. И след това виждам над цялата земя черна мъгла и удивителен знак. След това отново чувам глас. Вие се радвате и се веселите в плата, а духовното хвърляте на страна. Трябва да се подготвяте за духовно воюване. Но как да се готвите, като сте в греха? Отмахнете гнилото от себе си, за да не ви отмахна аз от себе си. И видях християни, които на една тънка летвичка едва ходеха в километрична редица. Под тях беше пропаст и бездна, и повечето от тях падаха в бездната. На същата вечер сънувам сън. Сънувам, че сме на една крепост, цялата църква и хора, които познавам, че са християни. Беше голям мрак и в замъка и около него. Стояхме на отбранителни стени и чух звук на трева. Свиреше за тревога. В момента, в който засвири тревата, част от хората в замъка станаха черни на цвят. А около замъка, в далечината, видях армия от въоръжени демони, които приближаваха. Трабата за тревога свираше постоянно. Това е видението на брат Деян. Много християни ходят по една летвичка, ходят си на църква, вярват си в различни ереси, кланят се на Ванга, ходят на църква и пречистяват се дори и вярват в прераждане, примерно. Или в други ереси. И сега спомням си едно изказване на свети Иван Кронштадтски. Книга, в която нищо не пише за Господ, е безбожна книга. Книга, в която нищо не пише за Господ, е безбожна книга. Вижте колко книги имате в библиотеката, в които нищо не пише за Господ. Идете в една градска библиотека и ще видите колко книги има,
в които нищо не пише за Господ. Безбожна книга. Но аз като гледах това, тия предавания по телевизията, си казах, ами всеки филм, всяка опера, всеки театър, в който нищо не се казва за Господ, нито едно изречение, е безбожен театър. Сатиричен театър. Какво представлява? Смекори, глупости, нечистоти. И всичко това задръства. Ето го този тъмен облак. Този тъмен облак, който завладява целия свят. На стадиона играят Левски, Цеди, се казва, ооо, чорбари, не знам какви, лечкарите не знам пък какви ги наричат там. Там не е Господ. Говори ли се нещо? Ами няма го. Няма го Господ. Е, ама има такива литературни, големи писатели, които като са използвали библейски сюжети, нали, възпитават хората към добро и така нататък. И така нататък. И сега ние разглеждаме тази глава, за която си сме предупредени, че ще дойдат много лъжи пророци и лъжи учители. Възлюблени, не на всеки дух вярвайте, а изпитвайте духовете дали са от Бога, защото много лъжи пророци се явиха в света. Аз мога да ви кажа, че поне десетина лъжи пророци са идвали при мене да ме лъжат. Копам си на цяло градината и ми преговарят Святия Дух до вечера. При теб ще дойде един лъжи пророк, не съм го пращал. И аз си казах, еми Господи, аз тогава до вечера няма да си ходя в София, ще остана тук, па лъжи пророка да дойде и да си ходи. И не отидах. Отидах си на другия ден. Обаче на другия ден лъжи пророка пристига. Брат Атанас от Ахелоя, известен, много известен в Божия църква пророк Величко Симеон от село Пелопеловски, Пловдивски. Цяла България го знаят за пророк. И Величко и той идват. Той застана до масата, беше с една през зимата, есента беше студено, свали си шапката и започна да говори. Брат Петре, вчера отидах с кравите за дърва в Искъра, обаче застана един грамаден ангел пред мен и каза, Величко, връщай се назад, няма да береш дърва, да не изпустиш влака, зима и влака и заминай за София. Отиваш в младо едно, айди кой си блок, номер при Петър Велик и му казах. И аз го прекъснах. Ама това вчера стана, нали? Той вика, да, вчера. И ние с брат Наско идвахме, ама теб те нема. Е, добре де, ангела, не е ли знал, че ме нема, да те кара поне да си набереш дървата. Па тогава да дойдеш на другия ден, да си набереш дървата. Вика, не знам, не знаеш ли, аз знам. Я сега си сложи сърцето на това, ръката на сърцето, защото ще те попита Величко Божие Суими и ако излъжиш, ще те плесне Господ и не знам какво може да ти се случи. И той, моля ти се, брат, претърне, моля ти се, прости ми. Какво бе, какво? Абе, вика, сестрите, вика там от Божия църква, събраха и викат, брат Величко, ти си голем пророк. Цяла България ти вярват на тебе. Дай това Петър Велев да го ожени, ми вика. Отивай, вика, и му кажи, че Бог ти е заповядал да се ожени за Снежана. Снежана беше една разведена сестра, аз се я уважах, нали, тя е наша сестра, както и да е, но... И викам, така ли ги жените, викам я. Чрез тия лъжливи пророци. Моля ти се прости ми, моля ти се прости ми. И после, за съжаление, нека ме чуе брат Павел, имаше конференция.
О, брат Величко, вика, е дошъл голям пророк, ела тук на Амона. Викам, какъв пророк е, лъже пророк. А ето ги лъже пророци, да се ожени за това, да се ожени за оня. Бе, това ли ми е работа? Ако имаш откровение, да можеш да го кажеш, ама не, дай да го накараме да се ожени. Един път се звъни на вратата, няма да казвам човека, той беше и пастир, и свещеник, беше и много съм му помагал, спал е дома при мене, негови книги съм ги крил дома, той пише книги, Разговора на мухите, една книга. Обаче, както си седа в апартамент и чета, изведнъж чува глас. След малко идва един пророк при тебе. Не съм го пращал. Кажи му, че съм го отхвърлял. Кажи му, Господ Бог твой те отхвърли. Затова ви казвам, не си играйте с тези лъжливи пророчества. Една лъжа, втора лъжа. И не се е свършил, нали, това откровение и се звъни на вратата и пристига точно този човек. Влиза при мене, стена заповяда и стена той. Вика, идвам със специална мисия. Господ ме праща да те изоблича. Вика, започвай. Ами Господ казва, че ти си голям грешник. А, това е вярно. Ако има някой, който не е голям грешник, да дойде да ми се обади. Голям грешник съм. Ами Господ казва, че забравих изреди няколко неща, които аз казах, да, това е вярно. И това е вярно, и това е вярно. Обаче, накрая казва, Господ казва, че ти не вярваш в Него. И аз скочих от стола. Лъжеш, Сатана! И той се изсмя, така си, духа в него. Се изчикоти. Ага, сега викам, слушай, аз какво ще кажа. Той, който идва при тебе, е лъже пророк. Кажи му, Господ Бог твой те отхвърля. И аз му казах, той се разрева със сълзи на очи, отиди си от тогава. И се видяхме, покойник е, почина, но не дайте да си въобразява, че може да си говорим какво си иска. Господ каза това, Господ каза, без да е казал. Без да е казал. И затова е много страшно. И тия Панчо и той е дето. Така каза Господ, така каза. Така, Исус казва, пазете се от лъжливите пророци, които дохождат при вас в овча кожа, а отвътре са вълци и грабители. По плодовете им ще ги познаете. Бере ли се грозде от търни или смокини от репи? Тъй всяко добро дърво дава добри плодове, а лошо дърво дава лоши плодове. Не може доброто дърво да дава лоши плодове, нито лошото дърво да дава добри плодове. Всяко дърво, което не дава добър плод, отсичат и хвърлят в огъня. И тъй от плодовете им ще ги познаете. В Откровение Господ казва на Тиатир, зная делата ти, труда ти и търпението ти. И че не можеш да търпиш лошите, зная, че си изпитал ония, които наричат себе си апостоли, а не са, и си ги намерил лъжци. Във 2 Коринтяните 11 глава апостол Павел пише, защото такива човеци са лъжи апостоли. Те са лукави работници, които се преобразяват в Христови апостоли. И не е за чудене, защото сам Сатаната се преобразява в ангел на светлината. Та за това не е голяма работа, ако и служителите му се преобразяват като служители на правдата.
но техния край ще бъде според делата им. И в посланието към Тимотея, 2 Тимотея, 2 глава, за Тимотей пише: залягай да се представиш пред Бога достоен, безукорен работник, който вярно проповядва Словото на истината, а скверните празно думства отбягвай, защото ние, които ги изговарят, още повече ще напредват в нечестие. И Словото им ще се разпространява като живеница. Такива са и Мене и Пилит, които отстъпиха от истината, говорейки, че възкресението вече е станало, и разрушават вярата у някой. Но Божията твърда основа стои непоколебимо, имайки тоя печат, позна Господ своите и да отстъпи от неправдата всеки, който произнася името Господне. Такова е учението на Лев Толстой, за което мен ме обвинява, че аз съм проповядвал Лев Толстой. Аз съм говорил за Лев Толстой, това съм казал. Лев Толстой е проповядвал, че възкресението вече е станало. И то е бил близко до това да разбере, че човек трябва да стане нов човек, т.е. да се новороди. Но се е объркал, като счита, че новорождението е възкресение. И той има такава книга Възкресение. Но ето ви, объркали се главите на много хора, като са казали, възкресението вече е станало. Или първото възкресение е станало. И сега има такива проповедници. Имало няколко възкресения. Първо, второ, трето, не знам колко възкресения. Имало няколко грабвания, 3-4 грабвания. Първо, второ, трето и така нататък. Имало няколко цивилизации. Първа, втора, трета цивилизация, забравих тая дума как се казва, и тия източните религии ги наричат там спасителите. Забравих думата. Има една дума, която човек се усъвършенства до толкова, че става спасител. Е имало една цивилизация, Бог е унищожил, имало и такъв спасител, после е дошъл друг спасител, после трети спасител, после четвърти и така нататък. Запомнете го. Нито в миналото, нито е имало, нито има, нито ще има в бъдеще. Никакъв друг спасител, освен Господ Исус Христос. И всичко това е работа на Антихриста, да ни отклони от Исус. Да ни отклони да вярваме в други спасители, фалшиви учители. Така, в третия стих апостол Йоан пише: всякой дух, който не изповядва, че в плът е дошъл Исус Христос, не е от Бога. Това е духът на Антихриста, за когото сме слушали, че иде, па и сега вече е в света. Кой е лъжец, ако не е на който отрича, че Исус е Христос? Той е Антихрист, който отрича Отца и Сина. Всякой, който отрича Сина, няма и Отца, а който изповяда Сина, има и Отца. Затова ви обаждам, че никой, който говори чрез Дух Божий, не казва анатема на Исуса, и никой не може да нарече Исус Господ, освен чрез Духа Святаго. И вие сте свидетели, Димчо е най-свидетел, защото сме много често, идват при нас хора и казват: аз съм новороден, аз съм кръстен със Святия Дух. Наскоро ходихме там, къде ходихме? На Христо Петров, жена му ни води в Бояна ли беше? Къде ходихме? Не, в Княжево некъде. А? По пътя за Княжево. По пътя за Княжево, да. Нагоре, да. Там едно. От
болна от рак е една жена от зъбчето. Та жена казва, че е новородена и кръстена от Святия Дух. И ние срещаме такива хора, които, когато са болни, казват, ние сме новородени и кръстени от Святия Дух. И аз им казвам да повторят е това изречение. Кръвта на Господ Исус Христос се очиства от всеки грех и в неговите рани аз съм изцелен. И човекът почва да казва и казва, кръвта на Исус ме очиства, абе спри и слушай, айде наполовина. Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грех. И тя повтаря, кръвта на Исус Христос ме очиства. Не може да нарече Исус Господ. И казва, аз съм кръстен на Святия Дух, аз това. И не само, не, те са много хора такви. Ама помниш ли какво беше направила? С баща си май нещо секс да правили. Какво се? С баща си искали са нещо секс да правят, помниш ли? Тя го изповяда. А, тя го изповяда. Тя почина жената, нали? Да, тя почина. Но родена кръстена, обаче греховете ги чита за нищо. Не може човек, в който живее кръстен Святия Дух, да върши смъртни грехове. Той веднага ще го изобличи. Може да падне и да умре даже. Фалшиви кръщенета. Фалшиви. Колко пъти такива, а други, дойдоха от братца. Цяло семейство. Мъж, жена и пет деца, синове. Ние сме християни, обаче всички сме болни. Цялото семейство е болно. И аз ги почвам един по един, бащата. Кажи сега, кръвта на Господ, той кръвта. И не може. Той па не може въобще да каже Исус, кръвта и до тук. И казвам, я се прекръсти сега и кажи в името на Отца, Сина и Святия Дух. Почна да се кръсти в името и не може. Вика. Лем, аз нали хода на църкове, нали се кръста там, бе, нали пала свещ. Ама айде кажи сега, в името на Отца, Сина и Святия Дух. Не може. Не може. Айде жената, кръвта на Господ Исус, кръвта на Исус. Не мога да кажа. Айде сина, къде, къде живеете, къде работите? Работиме в Кремиковци. Научихме за тебе и дойдохме, защото всички сме болни. И му казвам на бащата. Добре сте ми дошли, ама се опитвате да ме излъжете, че, сме, че сте християни. Бе. Вие не сте християни, бе. А вие сте антихристи, бе. Но сте закъсали и сега сте чули, че по това трябва да се покаяте. Те се ядосаха, развихриха се, изпокараха се, напуснаха ми дома и светина. Цяло семейство. Ето, духа на антихриста в тех те минават за християни. Еми, и кой знае още колко случаи сме изправи, не може и не може да каже, не може да нарече Исус Господ. Защо? Защото духът в него не е съгласен. Той в духа в него е антихриста, духът на антихриста. И затова е на това да рече. Продължаваме натам четвъртия стих. Вие сте от Бога, че да, и сте ги победили, защото Той, който е във вас, е по-голям от онова, който е в света. Бъдете твърди и храбри в летописите, второ летописите. Господ говори чрез пророка. Бъдете твърди и храбри, не бойте се и не се страхувайте от асирийския цар и от цялото множество, което е с него. Защото с вас има повече, нежели с него. С него е плътска мишца, а с нас е Господ. Бог наш, за да ни помага и да се сражава в битките ни. И народът се охрабри от думите на Езекия, цара юдейски, над Езекия. И така, не бойте се, защото тия, които са с нас, са повече от тия, които са във вас. Мен са ме заплашвали много пъти. Ще те вкараме в затвора, когато ме вкарате. Ще ми осигурите квартал, квартира, храна, отопление, осветление, храна, облекло. Ще работя.
в затвора. Ами и тук работа за това. Ще те убиеме, колкото му убиете. Един миг и ще отида в небето, а вие ще се горите в падата. Ама няма да можете да ме убиете. Защо? Защото той, който е откъм мен, е по-силен от той, който е откъм вас. Ти не ще кажеш? Аз ще кажа. Аз казвам, че не мога да ме убие. И те знаят колко пъти са правили опити и не могат да ме убият. И не могат да ме убият. И кои са били против мен? Началници, полковници, държавна сигурност. Началника на градско управление на МВР. Началника на 6-то управление. Преди 9 септември. Директора на завода, партийния секретар на завода. И аз съм ви казал, когато ме гонеха и ме заплашваха, сънувах се, че бягам. Не бягам, аз си хода и пея. С радост вървя, Исус е мой баща. И след мен е директор на Станове, партийната секретарка ме гонят. Ще те убиеме, ще те унищожиме, ще те смажеме. И изведнъж се чува страшен глас, като гръм. Не го преследвай, защото ще умреш. И Станове се обърна нагоре и казва, как ще стане тая работа? Ей така ще стане. И земята под него почна да ври. Аз се обърна и гледам. На копитото грамаден образ на Господ Исус Христос. Говори оттам и казва, не го преследвай, защото ти казвам, че ще умреш. И тогава партийната секретарка казва, обещавай бе, нали, това съм чул, това ви казвам. Глупак такъв, не виждаш ли, че загиваме бе, обещавай, че няма да го преследваме. Аз почаках малко и казвам, и що ме обещавате да бъде Божията воля. Обърнах се и пак почнах да си пея и да вървя надолу. Това е съня. След около един месец партийният секретар се зави. Дойде Иван Калоянов на нашите събрани в Полина Ливада. Представи се и каза, аз съм член на Централния комитет на партията, моята братовчетка Калоянова. Беше партиен секретар на завод 6 септември. Жива ли? Умря. Не го преследвайте, защото ще умрете. Кой е по-голям? Той, който е в нас или той, който е в тях? Ами избили са хиляди християни. Ама какво като са ги избили? Ами 12-те апостоли и тия голяма част от 70-те апостоли са умрели като мъченици. Ама когато Господ разреши, а не когато те кажат. А не те когато кажат. И той шефа на градско управление знаеше колко лесно се справяме с враговете на партията. Колко лесно ги ликвидираме. И аз му викам, на подлива крава Бог ругава не дава. Така ли? Да. Ще види. И сега е в покаяно състояние целият му дом. Да не говорим какво е състояние. Ще видим. Така, продължаваме до стих 5. Те са от света, затова и по светски говорят и светът ги слуша. Те са от света и светът ги слуша. Нас не иска да ни слуша. Ако светът ви мрази, знайте, че мене преди вас е намразил. Да бяхте от света, светът щеше да люби своето. А понеже не сте от света, но аз ви избрах от света, затова светът ви мрази. Помнете словото, що ви казах. Аз няма слуга по-голям от господарец. Ако мене гониха, и вас ще гонят. Ако моето слово спазиха, и вашето ще спазят. Но всичко това ще ви сторят заради моето име, защото не знаят оногова, който ме е пратил. Ако не бях дошъл и не бях им говорил, грях не щяха да имат. А сега нямат извинение за греха си.
Който мене мрази, мрази и отца ми. Ако не бях сторил между тях делата, които никой друг не е сторил, грях не щяха да има. А сега и видяха и намразиха и мене, и отца ми. Но това ще стане, за да се сбъдне словото, писано в закона им. Намразиха ме без вина. И така, ако ни мразят без вина, не се притеснявайте. Вината е, че вие сте християни. Колегите на Димчо го намразиха, защото той без да се притеснява, се моли на ядене, моли се на обяд, моли се в работата и почва работа и се моли. И хората го мразят. Почват да му се подиграват и го мразят. Така ще бъде и с нас. Шести стих. Ние сме от Бога. Който знае Бога, слуша ни. Който не е от Бога, не ни слуша. По това и познаваме духа на истината от духа на заблудата. Който иска да ни слуша, явно е от Бога. Който казва, не ми говори тази стара книга, не искам да ти слушам. По едно време, ДСО монтажи решиха да възстановяват Вавилон. Заминават огромна група монтажници, които ще възстановяват Вавилон. И аз им казвам, няма да можете да възстановите Вавилон. И там един от тех беше партиен отговорник в Кесулто. Викам, ще си върнете. Няма да можете. Защо? Защото в Библията пише, че Вавилон ще бъде съсипан и до века няма да бъде възстановен. Няма да може да бъде възстановен. И той, пред хората, там веки са. Хе-хе! Вижте какво говори Бай Пешо. Вавилон не мога да бъде възстановен. И ние сега заминаваме и ДСО монтажи трябва да се върне, защото Бай Пешо каза, че няма да стане. Но няма да стане, ми пише Библията, че няма да възстановите ме. А да видим. Айде викам да видим. Отидаха, стана войната в... Веднага, щом заминаха, стана войната в Ирак. И като ги опукали там нашите българи, оттам кой как чуди се как да се прибират. И се прибраха, вие, какво стана, бе? Възстановихте ли Вавилон? Абе, ей, щехме да загинеме там. Ама, вие чувате ли ви? Вие какво си мислите? Пише ли в Библията? Ви пише. Не може да възстановите. Бог е заповядал. Ще си... Ама, войната като свърши, може пак, те пак си знаят. И да свърши войната, ще стане там за ветресение и ще ми тръгва. Кажи му, викам на Белоев, директора, да не тръгват за Вавилон, да не загинат. И защо е така? И защото не искат да слушат. Присмиват се, подиграват се. И няма да слушат. И така и юдеите казваха, ние имаме един отец Бога, не признаваме, не те признаваме. А Исус им рече, да беше Бог ваш отец, щяхте да ме обичате, понеже аз съм излязъл и дохождам от Бога. Защото аз не съм дошъл от себе си, а Той ме прати. Защо не разбирате речта ми? Защо не можете да ме слушате? Защо не можете да слушате Словото ми? Ваш баща е дяволът и вие искате да изпълнявате похотите на баща си. Той си беше от край човековиец и не устоява в истината, понеже в него няма истина. Кога говори лъжа, своето говори, защото е лъжец и баща на лъжата. А понеже аз говоря истината, не ми вярвате. Кой от вас ще ме укори за грех? Ако пък говоря истина, защо не ми вярвате? Който е от Бога, той слуша Божиите думи. Вие затова не слушате, защото не сте от Бога.
Тие, които не искат да ви слушат, не се опитвайте на сила си и карате да ги слушат. Те не са от Бога, те са слуги на дявола. И нема да ви слушат. И нема смисъл да се пазарите и да се карате с тях. Нема да ви чуят. Оня, който не люби, той не е познал Бога, защото Бог е любов. Йоан 3,16. Защото Бог толкова се обикна света, че отдаде своя единороден син, та всякой, който вярва в него, да не погине и да има живот вечен. Всякой, който повярва в него. Божията любов към нас в това се яви, дето Бог проводи в света своя единороден син, за да бъдем живи чрез него. И Исаия пророкува за това, което има да стане. Защото младенец ни се роди, син ни се даде, властта е на рамената му и ще му дадат име чуден съветник, Бог крепък, отец на вечността, княз на мира. Неговата власт и мир без край ще расте върху престола на Давида и в царството му, за да го утвърди той и да го укрепи чрез съд и правда от сега и до века. А ревността на Господа Савоота ще извърши това. В Коринтяните, 5 глава, 2 Коринти, 5 глава, апостол Павел пише: защото Бог примири света със себе си чрез Христа, без да вменява на човеците прегрешенията им и ни вложи в нас словото на примирението. И тъй ние изпълняваме службата посланници вместо Христа, като че ли сам Бог увещава чрез нас. Молим ви в име Христово, примирете се с Бога, защото Логова, който не знаеше грях, той за нас го грях направи, да стане чрез него праведни пред Бога. Това е нашата задача. Молим ви от Христова страна, примирете се с Бога. Това трябва да правим. Човеците не могат да бъдат изцелени без да са примирени с Бога. Извинявайте, но тук ли е Бойка? Идва в събота и казва да се помолим за един човек, болен е от рак. Вярва ли? Ами не вярва. Ами няма да стане. Идва весела. Да се помолим за едно дете, защото еди какво си. Вярва ли Бога? Ами не вярва. Няма да стане. Моля ви се. Примирете се с Бога. И не ме карате да се моля за изцеление на хора, които не вярват в Бога. Няма да стане. Губите си и вашето време, и моето време, и се товарите. Искате да видите за много добро намерени и да помогнете на болните. Ама този човек е болен от рак. В България има над 300 000 болни от рак. Запомнете го. Официално статистиката показва, че в България има над 300 000 българи болни от рак. Аз искам всички тия българи, Господи, изцели. Ама ще изцели тия, които повярват. Тия, които вярват. Ама не, той може после да повярва, Бог като го изцели. Няма да стане според вашите правила. Повярвай и Господ ще те спаси, ще те изцели. И той е мирен договор, като го говориме, помирете се с Бога. Помирете се, ама от сърце, не така да го... Ами, сключих мирен договор, ама нема резултат. Ами нема, защото ти не го вярваш. Ти го правиш формално. Възлюбени, ако тъй ни възлюби Бог и ние сме длъжни да любим един други го. Матей 18,33. Не трябваше ли и ти да се смириш на другаря си, както и аз се смирих на тебе? Става дума за оня дължник, който имаше много дългове и отиде и се примори на господаря си и той му прости дълговете на царя.
И после среща брат си, пана го за гушата и вика, връщай ми дълга. Мисля, че беха 50 лева, там съм ги изчислял. Връщай ми дълга и го предаде на съда, да го съди. И тогава царя разбра господаря и каза, ела тук да те питам. Ти ми се примоли, аз ти простих, а ти не трябваше да простиш. Той е друг на брат. И това е защото ние ставаме големи съди и не прощаваме. Тази е моята заповед, да любите един друг, като аз ви възлюби. Както аз ви възлюби. И така да помниме Божиите заповеди и да внимаваме на себе си. И да се пазиме от лъжи учители и лъжи пророци, за които ето апостола говори, че много лъжи пророци са се появили, а и сам Исус казва, ще има много лъжи учители, много лъжи пророци, които ще мъкнат пагубни ереси между вас. И ние ви ги казваме, не дейте да ходите по тях и не дейте да ги слушате. И не дейте да вярвате тия лъжи за братята на Исус, защото го има в Библията. То не е некъде далече. Вие можете да го погледнете и да го видите и да го прочетете, че друга е майката на Яков и Йосия. Това е така наречената друга Мария. И понеже ти казваш, защото там в Колешино има Конгрешанска църква. И те разнасят тая лъжа. И тук в Конгрешанската църква имаше една клисарка Мария. Ценка, тук ли е Ценка? Мария помниш ли? На Димитър и Мария. И тогава Мария казва, там имало е урок, нещо и тя се обади, ама чакайте, това е другата Мария. Библията казва, другата Мария е майка на Яков и Йосиф. И я подгониха и изкараха, че е луда и я изгониха оттам, защото ето за... И какви са тия учители? Ми лъжи учители! Нема друга Мария, има една Мария. Пише в Библията, другата Мария, майката на Яков и Йосия, беше с Дева Мария, с Мария Магдалена на гроба. Беха там, когато Исус беше разпънат. 27 глава, да не бъдем голословни, 27 глава от Матея, 24 от Лука. И тримата евангелисти говорят за този случай, за тая Мария, майката на Яков и Йосиф. И защо задрасквате тия стихове от Библията, за да може да наложите една ерес? Ереста на Нестори. Че тя Мария ги е родила и така, ние аз сме сигурни. Много сте сигурни. Ето Димчо да ви кажа, каква съпротива от тия пастири в Руси. Нема да кажа, ние сме убедени, ние сме сигурни. Как сте сигурни, бе, учете, ето тук пишеме. Абе вижте, бе, абе прочетете, бе. Прочетете и вижте, бе. Там бяха също и гледаха отдалече. Много жени, които бяха повярвали, които бяха последвали Исуса от Галилея и му служиха. Между тях бяха Мария Магдалина и Мария майката на Якова и Йосия. Ето я, ето го Яков и Йосия. Къде и в Лука и в Марко го пише и как може да ги задръскате тия? И майката на Заведеевите синове. И Дева Мария била там, ето ги. И как може това да се задръска от трите евангелия и да говорим и да проповядаме? Тя ги е родила. Тя ги е родила. Може ли това да се задръска и да се унищожи? Ами ще горътва пада. Тия, които проповядват, че Яков и Йосия са ги родила Дева Мария, ще горят в ада. Независимо, че може да са професори.
професори, академици, като вижте, пастири, евангелизатори. Това е. Това е. Нека ми чуят. Илия Миланов да ми чуе, защото и той го каза. Братята на Исус. Какви братя, бе? Какви братя? Няма никакви братя. Братата и сестрите на Исус. Ами, защото на евреите, нали, казаха там, той не е ли на дърводелеца син, а братята му не са ли между нас. Ама това го говорят евреите, това не го говори Святия Дух. Това го говорят заблудените евреи. Те не знаеха истината. Еми, те същите тия евреи казаха, нали, не казваме ли, че си самарянин, има бяс в тебе. Има ли бяс в Исус? Не. Нема бяс в Исус. Не казваме ли, че си самарянин. Исус самарянин ли? Не. Не е самарянин, това са лъжи. А там за Павел и Сила ли казват, тия двамата лъжат. Е, лъжат ли двамата? Павел и Сила лъжат ли? Ма това е Божие слово, пише го Библията. То пише Библията много работа. Ама има работи, които са думи на дявола. Има думи, които дявола казва това и това. Има думи, които казва юдейски рочи. Какво ще ми дадете да ви го предам? И затова, моля ви се, внимавайте как слушате. Внимавайте как слушате. И ги слушате, и даже според мене ви съветвам. Тия, които проповядват тая ерес там, излизайте от там и не ги поздравявайте. Човек, който каже братата на Исус, Стефан Димитров, по християнската телевизия от Бургас. А сега ще разгледаме посланието на апостол Яков. Знаете ли кой е родил? Коя е майката? Ми Дева Мария. Майката на Исус е майката на апостол Яков. Стефане, чуй ме, ще се събудиш в ада с гръмките ти проповедите. За тая лъжа. Дева Мария е родила Яков. И казвам ви това, съжалявам много за Спаска Панчева. Съжалявам, почина жената. С нея сме ходили из Родопите. Ходили сме в Родопите с нея, с дъщеря й, Деница ли се казваш, се забрави. С Томи Караколев, с кой беше там, тия дето беха от... Тя ми подарила една библия на Библейска лига. И по едно време тя беше директорка на Библейска лига. И по едно време излиза един нов завет. И в този нов завет пише, апостол Юда се идентифицира като брат на Исус Христос. Абе, Спаске, как се идентифицира апостол Юда, бе? Абе, какъв брат на Исус Христос, бе? Виж какво пише в гръцкия превод. Исус Христос е слуга на Исус и брат на Яков. Никакъв брат на Исус. Ама нали там пише братята му Яков, Абе, не дей това, не го пускайте, бе, ще пострадате, бе. И дойде дома у нас, брат Петре, ти си ми като баща, аз повярах много давна, идвах във вашия дом, слушах ви, имам те като мой духовен баща, някакъв демон ме мъчи и ме кара да се хвърля от прозорите. Но викам, откажи се от тая ерес, откажи се от тая лъжа. Откажи се от тая лъжа. Мълчи. Динчо да ви кажа, в Рус. Момчета, трима пасти. Кажете сега, до 2 часа сме се разправяли, значи събрането от 6 до 9, да речеме, от 9 до 2 се разправяме с те. И те изповядат, че ги мъчат зли духове. Евангелски пастири в 50-та църква в Руце изповядаха пред нас двама свидетели, че ги мъчат зли духове. И аз им казвам, проповядвали ли сте, че Дева Мария е майка на Яков, Йосия, Симон и Юда? Ми да, но то го пише.
Ама къде го пише, бе? Къде го пише, бе? В книгите на Оля Макдоналд, нали? Да. На тоя еретик. Много хубав тълковател на Евангелие. Чудни тълкования на Евангелие. И една лъжа е пуснал там вътре, в тая книга. И 50-те патери ги гълтат и отвън. До 2 часа, моля ви се, кажете, за да ви освободи Господ. Господи, ако съм си заблудил и съм повярвал на тоя Уилям Макдоналд, че това, което той е писал, е лъжа, моля те да ви простиш. Кажи го, само го изговори. Няма да го кажа. Няма да го кажа, аз съм убеден. И в 2 часа му казвам, аре си тръгваме, цяла нощ се разправя. Тръгваме си и бащата лъже пророк. Пророкува. Пророкува. Вие си тръгвате, обаче Господ говори. По пътя вие двамата ще се изкарате. И Димчо, като си отиде вкъщи, ще се изкара с жена си. По пътя пътувахме, спрехме някъде посред нощ, някакъв ресторант, вечерахме, нали, защото там само се разправях. Ние сме се карали, ние сме се препирали, прибрахме се, Димчо се прибра вкъщи, не се е карал. Какво значи това? Лъже пророк! Пастир лъже пророк! Пророкува, че ние Димчо се караме, че той се кара с жена си. Пастира на 50-та църква в Русе. Да ме чуе. Ние сме свидетели, че това, което изговори, лъже пророк. Защо? Ма защото е банал едно лъжливо учение. Лъжливото учение за братята и сестрите на Господ Исус Христос. И така не се очудвайте, че някой велик евангелизатор го казва. Не го вярвайте, не е вярно. Ето чухте го. Там на кръста беше майката на Яков и Йосиф. Това е друга Мария. Не е Дева Мария. Добре, сега ще се молиме, ако има. Кажи, сестра. Исках да кажа, и синът на Живко Дончев от Бургас също проповята точно тази ерес. Какво точно там? Синът на Живко Дончев от църквата в Бургас. Бургас, да. Така, неговия син проповядва, тази ерес. Тази ерес. Точно. Ами, гасете телевизор, ето го. Вие разбирате ли, че предаването по телевизията е там е света. Ето го, ето е арестата. Като чуете такова нещо, кой ще да е? Аз чух един път Илия Миланов, казах за братята нещо и аз го гасам. Моите уважения към брат Илия Миланов. Нали, моли си за Бог, дай Боже, Бог да го употребява и за напред. Но приела една арест. И Белех му каза, братилия, пусни една брада, вика, пусни брада, вика, да те канонизираме, вика, за светете. Така ли се канонизират хората за светите? Е, той се подигравал. И той сигурно обелег, затова е пуснал брада. Нали, да се канонизира. Не може, разберете ме. Който и ще да е? Патриарх, папата, ако го каже, не го вярвай. Бъдете твърди. Твърдостта си ще придобиете душите си. Ама ти ли знаеш? Ама нема, Библията го казва. Аз не знам, но тук го пише. Та е друга Мария. И запомнете това. Това е важно, защото в моя живот Господ сънувах баща ми, че на баща ми братовчет е бил учител по вероучение в Долу Камарци. И на мене са ми казвали, мои братовчени и роднини, които са по-големи от мене, ами Пуйчот и вика беше учител по вероучени и говореше, вика, неверни неща. Той е говорил също за Дева Мария, че е имала други деца. И баща ми се връща, беха заедно са били, били са заедно, и се връща вкъщи и почва да ми разправя на мене да ми говори, ти знаеш ли, че Дева Мария е имала други деца и така и така и извини. Аз никога не съм му се опълчвал на баща ми да му кажа някаква, напреко да му кажа някаква дума, да кажа това не е така. Обаче сега скочих. Млъквай!
Той е така за стар. Млъквай! Това не го изговаря. Слушай сега да видиш какво съм сънувал. А аз сънувам същата нощ. Сънувам, че ние с баща ми седиме на една нива на Синор, на Слово. А нивата е изорана, готова да се засее. А от другата страна на нивата е Господ Исус Христос. Той стои там на Слово. И както ние седиме с баща ми, той премина през нивата и дойде при нас и ние застанахме мирно пред него. И хвана баща ми тук за ушата, обърна се към мене и към него и казва: Вие двамата, когато безчестят вашите майки, скачате и се биете, нали? А когато безчестят моята майка, вие защо мълчите? Чувате ли? Вие защо мълчите? И аз му казах сене и той изтрезне такъв, дойде на себе си, отиде и си легна. И на следващата нощ брат му, Чичо Велю, почина. Това, и той мисли, че това е шамара, дето той, може би с тоя Вуйчо ми там, неговия братовчет, нещо са говорили против Дева Мария. Защо мълчите? И аз си спомних, че в работата дойде там един някакъв проповедник и почна да говори нещо против Дева Мария и аз си замълчах. Ако той беше говорил нещо против майка ми, щех дина да му завърта някой шамар. Защото като дете, като младе, аз се биех много. Някой, ако ме не смейка да ме докоснат. И Бог беше ми дал някаква сила, такава не знам. Имаше в 8-ми клас едни младежи и тренираха борба. И аз никога не съм тренирал борба, но като ги хвана, ги пърлях на отгоре на чиновете. Като го хвана и го дигам и го пърлям на чина. Разбира се, не 8-ми клас, по-малки сме били, нали, не като вас сега. Нали? Но имах такава, ако някой каже да ме напсува, Бог е мой сигурен. Изкачвам и се бия. А сега, когато се безчести майка на Исус, аз си мълца и си отивам на страни, че това там говори. А трябваше да се обади, ей, млъквай, млъквай, не знаеш какво говориш. И затова ето сега ви казвам, не вярвайте на тая лъжа, моля ви. Не дейте, ще попаднете под проклятие и ще си загубите душите, ако вие проповядате, че Дева Мария е родила още 4 момчета и 5-6 момичета. Това е абсолютна измислица и лъжа. Не са ли тук братята му и сестрите му? И колко са му сестрите? Братята и сестрите му, те се наричат братя. Братя. Сега, знаете, там аз съм го описал. Саул излезе на война с твоите 3000 братия. Една майка ли ги роди? 3000 братия от Вениаминовото коляно. Отиде на война. 3000 братия. Братя българи, всички ли ги родила една? Така, не вярвайте тая лъжа. Моля ви се, внимавайте, пазете се. Не се съобразявайте с човешки авторитет. Който иде, какъвто иде. Сега ще се молиме. Хайде, после ще ги търпим. Кажете, ако има някаква специална нужда. Какъв е проблема? Дай. Проблема е с моето момиче Максим. Какво е? И това е дрешката на Максим. Какво е това? Дрешка буза на Максим. Твоя? Не, на сина ми. На сина ти, Максим. Максим, така. Да. Максим вярва ли? Вярва, да. Кръстен той е кръстен, кръстен, да. Кръстен. Той дори повярва тук в тази... Бяхме заедно тук в групата, когато той стана и каза, че повярвал и после е кръстен. И сега какъв му е проблема на Максим?
Ами, проблема е, че има отключено психическо заболяване. Параноидна шизофрения на всички момчета, които попадат в нашите психиатрични болници, им дават тая така. Диагноза. Има ли при него отхвърляли? Някой да не го е искал ти или баща му? Когато се била бременна с него, някой не го, да не го е искал бащата да е казал, не искам това дете? Не. Не? Не, но аз имам чувството, не знам, Бог ми казва... Да, кажи го бе, каквото е това, не се пишете. Ами с такова чувство, че той в мисленето си има някакво отхвърляне, но не знам откъде идва това нещо. Аз лично не знам. Това, което ти казваш, някак си се съвпада с това, което аз мисля. Че той вътрешно в себе си има някакви дързания. Има отхвърляне на това дете и някой го отхвърлил. Може да не са го отхвърлили твоите родители или родителите на мъжа ти. Да не са го искали. А те дори не го познават родителите на мъжа ми. Той мъжа ми почина и преди 7 години. И децата израснаха в така много нестабилна среда, меко казано. И... Много често ти каза, ти подскажа, много често причината за това заболяване е, че родителите са искали това дете да бъде момиче, а то се е родило момче. Или са искали това дете да бъде момче, а то се е родило момиче. И те казват, казвам ви го от опит. Той иде у дома. Мой приятел, Панчо го познава, Иван. И викам, какво стана? Жена му беше бременна. Пак момиче. Ето как е. Пак момиче. И на това дете не му върви. Всичко не му върви, не му върви. Абе, докарайте го това момиче тук при мене да се моли. Да се моли ми да бъде разчупено това. Той е демонно отвърлен. Изповяда, кажи сега, че си изгрешил, като каза, че не искаш момиче. Грешил съм, който даде Господ. Това момиче се оправи, замина за Канада, завърши инженерство, работи като инженерка в Канада. Оправи се, понеже родителите се покаяха и казах, ами какво като е момиче? Има значение. Какво като е момче? Защото едни искат момиче, други искат момче. Каквото даде Господ, това е. Ами момче, баща ти е момче, дядо ти е момче. Момиче, защо момиче? Ами майка ти нали е момиче? Ами сестра ти нали е момиче? Не може само момчета, вие какво кажете? Кажи сега. Имам още нещо, което много ме измъчва. Когато Максим се роди и след раждането тази докторката, която отговаряше нали, за новородените, пристигна и ми каза, че моето дете е бавно развиващо се, бебе на 2 дена, не знам колко дена, а сега тук пред всички и в къщата му казва и пак ще го казва. Ама чакай, че аз не Аз отхвърлям тези думи на тази доктор. Защо е бегал тук? Говори си тук близко до мен. Значи, когато Максим се роди така. И в болницата и минава докторка така, носи детето, бебе. И тя ги проверява и тя изведнъж констатира, че моя син бил бавно развиващ се на 2 дена или 3 дена. Ти го раз... Аз отхвърлям тези думи в името на Господ Исус Христос и лично мога да ви кажа, аз също, нали, аз съм учител и съм си проследяла развитието на детето и знам много добре, нали, какво, нали, как се е развивал и какви са неговите способности, но тази докторка така сложи някакъв като печат в началото на него. Не знам, просто... Ти се отричаш от тия. Отричам, отхвърлям тези думи. Добре. Добре, ще се помоля ви за Максим. Не бойте се.
Ами да се изправим и да се молим. Кажи весело. Света. Света е... Кой? Света. Света е син Сус в Пилгон. Майка и вярва, така ли? Да. А, тя кръстена ли? Да. Кръстена. Браво, Петре, и за Диана да се молим. За Диана. Може би оперирана днес, то прешлен на гръбнака. Бойке. И за Маргаритката. Разбрахме се с тебе. Предлагаш хора, които нито знаеш дали вярват, нито знаеш дали са кръстени. Разбери ме, нема да се молим и за това мъж, който е болен от рак, ти не знаеш кръстен ли е, вярва ли не вярва. Не може да товариш църквата с такива хора. Аз казвам за Диана. За кой? Диана. Диана. За Диана. Коя е тази Диана? От събранието, тя идваше на събранието. А, Славяна. Диана. Диана от Дървеница. Една русичка с къса коса. Диана, не помня. Диана. А, помниш. Диана, да. Диана от Дървеница. Или Диана. А, каква е била? Диана. Не, аз не знам. Диана чувам. А, де Диана, ама аз не знам такава Диана от Дървеница. Абе, добре, ще молим, ама аз не мога си сета, коя е тази Диана от Дървеница. От Дървеница знам тази дето имаше две деца, нали, и мъже и почина. Не, този случай. Другите от Дървеница не знам. Ами, тя има една дъщеря. Дето дъщеря и беше донесла дрешка, ако си спомнеш. Не знам, не мога да се сета. Господи, слава да бъде името ти. Благодарим ти за тази вечер. Благодарим ти, че имаме тая възможност да идваме при тебе. Аз не си спомням коя е тази жена Диана, русичка, от Дървеница, но ти я знаеш, Господи, и затова те молим да се измилиш над нея, да я развърнеш, да я освободиш, да я изцелиш. Молим ти за Максим, Господи, молим те за сина на Бойка Максим. Моля ти да го развърш и да го освободиш от тая параноя, от тая лъжа. Това е демон, дух на отвърляне. Не знаеме кой го отвърля, защо е отвърлен, кога е отвърлен. Ние те молим да се измириш над него. Молим те, Боже, за всички тия люди, които са болни и страдащи, които се предлагат тук от братята и сестрите, развържи ги, освободи ги, изцери ги. Молим ти за Христо, тук е една дрешка върху него. Моля те, Господи, да го помилваш. Молим ти за Розали и Христина и за сестра Кинка. Боже, благослови ги, изцери ги. Знаеш колко е трудно в дома на Розалия. Ето имаше 2-3 дни, бяха спокойни, този демон беше напуснал дома, но се върна обратно. Молим те за семейството на брат Явор, Господи, помилвай го. Милост, Господи, и там има проблеми, може би и тя е била отвърлена в сърцата им, когато е била сестра Раска, е била бременна с нея. Дали не са мислили и са говорили да я отвърлят. Моля те да им дадеш искрено спасително покаяние, да я приемат, да я благославят, за да бъде освободена от тая параноя. Ние обвиняваме в алкохолизъм, но нейния мъж казва, че не е алкохолизъм, това е параноя. Моля те си, Господи, дух на отвърляне да напусне тялото й. Амин. Моля те, Господи, също така и за други наши брата и сестри, тази душичка Любомила, и в нея има дух на отвърляне. Нейният приятел я отвърли и тя го изживя много страшно. Излъга я, че ще си женят и после я зарязва и отвърля. Господи, много младежи вършат този грех.
подмамват момичета, да и после ги заразват и ги отпърлят. Господи, моля ти се да ги опазиш такива сестри, ако има и жена, и брата отпърлени, Господи, и този дух на отпърляне, да се махне от живота на християните, да напусне телата им, да напусне душите им, да напусне домовете им. Господи, помилвай Твоя народ. Мило сега за сестра Динка, Господи, и цари краката й, и цари моите крака, и цари краката на Пантелея, и цари краката на всеки, който го болят краката. Молиме Ти за съвършено здраве на душите и телата ни. И цари ни, Господи, ни освободи от всяка клетва, заклинание, проклятие. Молиме Те, Господи, да смъбреш магиосниците, заклинателите и връжалиците, Господи, да съсипеш делата им. Милост, Господи, за този човек, който е болен от... Аз вярвам, че той е церен, черния му дроб и стомаха му и церен. Българин от Украина, за който се молихме, Тодор, съвършено и царение на Тодор. Съвършено и царение, молиме и за Зина. Помилвай ги, благослови ги, те са далеч от тук в Украина, но ти си мощен и силен, ти се намираш и в Украина, и в Америка, и в България. Посети ги и цари ги. Господи, благослови ги, да чуеме радостни вести от сина, който е България, че баща му е и царени, майка му е царена. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за пълно и съвършено и царение на Теменушка. Пълен мир дай в душата и здраве на костите и Господи. Милост Исуса и Сина Давидов, милост за брат Ивано Чурек, милост за Тенка, пълно и царение, милост за Боревира и цари кръвното й. Милост за брат Димчо, премахни го волето и цари майка му Ваня. Доведи баща му Димитър до покаяние. Освободи брат му. Краси Господи от цигарите и алкохола. Чуваме, че ги е намалил до минимум, но те молиме напълно го освободи от цигарите и алкохола. Също се молим и за Красимира, да захвърли цигарите, Господи освободи, да захвърли алкохола, развърши я и освободи я, Господи помилвай я. Сина Давидов, смили се за Тар, помилвай ли Исусе, молиме Ти за синовете на Цецка и Васил, помилвай Васили, Цецка и синовете им и снага и внуците им. Господи, благослови ги, помилвай ги. Милост за сина и дъщерята на брат Ивано Чурек и за съпругата му. Благослови и помилвай ги. И сега се молиме, мили от глава на глава, Исусе Христе, Сине Божий, еди с Твоя дух и изцелявай ни. И помилвай ни, порази ни с Твоята кръв и очисти ни, и освободи ни от всяка клетва, проклятни от всяко отвърнене. Господи, помилвай ни, слава да бъде името Ти. Молим Ти, жива горящи душе, дойди сега, след върху това събрание, с сила отгоре и изпълнявай волята на нашия Небесен Отец, да ни благослови, който ни благославя със здраве и царение, Господи, изцелявай души святи и премахвай главоболия, изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай храноправоди, изцелявай носоглътки, изцелявай синузити, изцелявай трахеи, изцелявай хранопроводи, стомаси, панкреаси, изцелявай диабет, изцелявай генитали, изцелявай черва, изцелявай бъбреци, изцелявай кости, стави, жили, мускули, изцелявай кожни заболявания, изцелявай и психични отклонения, изцелявай параноиди. Изцелявай, Господи, молим Те, Ти си универсален лекар,
Помилвани, благословени и целили, Господи, слава да бъде на името Ти. Слава да бъде на името Ти, Господи, помилвани, смири се над нас. Моля Ти, Господи, каквото са съгрешили родините ни, бащите ни, майките ни, родините ни до четвърта и до десета рода, покрий всичко своята кръв. Ако срещу нас са изговорени клетви, заклинания, магиотни чества от магиотници, вози магиите на главите им и наши жените им страни да се забият в собствените им тела, както е записано в Божието Слово, за да дойдат до покаяние и да се покаят и спасат душите им. Господи, слава да бъде на името Ти. Ако некои от нас е попаднал под проклятие, като е приел тази ерес на за братята и сестрите Ти, Господи Исусе Христе, дай му сили да се отрече от тая ерес и да бъде освободен от проклятието. Слава да бъде на името Ти. Благодари ми Ти, Исусе, Сине Давидов. Помилвай ни и благослови ни сега. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син, Отче святи и праведни, ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай ни нас днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата Бог, вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човече и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас, припомни я вината, и страда, и бе погреба, и възкръсна от третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, и Комуто се оплаваме и го славяме на радамо с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакаме възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете за момент, ако има някакво видение, откровение. Ако имате някакъв сън, откровение също може да изповядате. Събираме се, така може взаимно да се насърчаваме. Можете да кажете нещо за насърчение. Че ви се е случило, че ви отговоря с Господ на молитва. Да, не, на молитва. Днеска съпругата ми имаше операция на коляното. Всичко е успешно. Господ
нали, молите се, също е нормално. Ами ако няма, да завършим. Там има един тигър. Ела. Искам да благодаря. С свенци правихме изследвания и са добре. Добре. Да, слава на Бога. И Мартин в неделя е бил пожелание негово на църква на Зрича. Слава на Бога. За втори път ходи. Дано Господ да работи вече с него. Много ами. Боли. Ами. Друг, има ли? Аз брат няма. Ето, ето, ето. А, види. Баща ти, какво става? Добре ли? Старе малко. По-възрастен стана. По-добре. Слава на Бога. Искам да благодаря на Бога. Днеска имаше опасност да стане голяма катастрофа, но слава Богу, много леко се чукнахме. Шофьора пред мен му изтръпнал крака и удари спирачките, но много леко се чукнахме и щетите са минимални. Слава на Бога. Слава на Бога. Господ пази на Бога. Добре, друг няма да каже нещо. Ами, да завърши. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. И по лицето на целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. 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 Вярвайте, с нас е. Аз тещам за цялото време да се молим.